могат да се оформят, ако камионите им бъдат заловени хора и конфискуване на стоката. Най-тежкото е да получат присъда за трафик на хора. Рисковете идват на създават обеди. Когато пътуващите започват да наблюдават обстановката за повишено внимание, причината е да в един момент могат да бъдат штурмувани. Пробът на маркетите да скачат директно върху тировете, се крият при маркетата. Могат да бъдат блокирани на границата, което особено
период, който имаме още и още приеми. Има куча стоени стоки на домашна ракия, на цигари, които бъдат потребление. Обаче, какво не скажа интервюн, който представяш на клуба? Искам да посоча на клуба за всички стоки, някакъв филадел, на пътите на Европа. Първият екип в кабината на камиона е Владимир. Професионален шофьор от дълги години. Истински чешин. Опитът, който за слухал му помага да подбрани дългото чакане и грани и тепло, спазва маковата бърза и бавно. Вероятно от това е избрал автора танк и за свой другар и спътник в кабината. Помага му да се бори с комутата и носталгията по семейство. Не. Преди година Мартин решава, че няма да остане да учи в България и ще отиде толкова далеч, колкото му стига знанията. Възмениха една голяма възможност кандидатства, който иска да обясня нещо просто. Така учениците не са посочени към университетите, обръщам във Велика и в академиите в Белио, Харвард и Станфорд. Следва ежедневна подготовка и серия от тежки изпити по математика, физика и информатика. Този материал на лекцията на университетно ниво, по-долните карта са учени в гимназия. За тези предмети няма по-фео България, които предлага. Важна роля на оценяването на хилядите кандидати играят не само на трендите, но и в хобитите и интересите на бъдещите студенти, казва Мартин. Аз много харесвам, ако ходя в планина, също много харесвам на народни дистанции, за видя движения, да създадим с хората, с майната ръце, европейска атмосфера. Преди дни и извъвестки в океана. Ето ми в дял, минерал, къде не е безмерно. Съм щастлив, не може да вярвам в началото. Преди да живам се случва. Сега ученикът се надява да бъде прият и в Харвард. Точно голям сласти да имам този момент, да. Затова трябва да се трябва да избирам. Рамодоленото Мартин по пътя му е учителят на физика и информатика, който изпраща на университетите писма с препоръки и си пожелава и другите ученици да мечтаят. Сърдно се трябва да вкарва тези невероятни усилия, но опитът, която искам да им посочвам, че тези усилия се изплащат. Мартин предава му съобщение, че ще се върне някой ден отново в България. Аз съм се върнал на две участни да живея и до сега планета нямам план да остана. За новините на Нова и Бомира Пехиванова. Кира бяхме един по-продолна. Благодарим, че ще бъдем. Тогава още един по-мин въпрос. Ще стигнат ли на време всички подаръци, поръчени от това?
Thank you.